Здравейте, аз съм Кирил Калъчев. Казвам се Пламена. Аз съм Максим Ралев. Аз съм Николай Вачев. Аз съм Иван Марков. Аз съм Василена. И съм ученичка от професионална гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи, академик Благовестен в град Варна. А сега ще ви разкажа за моята специалност – програмиране на изкуствен интелект. А какво всъщност е изкуственият интелект? Изкуственият интелект не е просто една област в компютърните науки. То е врата към бъдещето, където компютърите се учат и развиват. Изкуственият интелект има за цел не само да репликира човека, а да го надгради. Представете си машини и роботи, които освен че изпълняват своята функционалност, в същото време се учат от нея. Изкуственият интелект не е просто средство, а технология, която развива света. Този мощен инструмент изисква от нас да приемем предпазни мерки, за да не вреди на хората. За щастие в нашето училище се учи точно това. Професионална гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи академик Благовест Сеендов ви дава възможността не само да се развивате технически, но и да се учите да използвате тези знания за благото на обществото. Много е важно да спомена, че да се присъедините към нашата паралелка е нужно да имате базови знания по програмиране и математика. Компютърната графика е портал към нови светове, където въображението не познава граници. Аз съм Василена. Днес ще ви покажем един свят, в който вдъхновението намира своя път, а идеите оживяват. Професионална гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи академик Благовест Сеендов, град Варна, е мястото, където учениците развиват своите таланти и творчески възможности. В нашето училище не само учим, но и вдъхновяваме учениците да изразяват своята визия за света. Това са нашите лего-роботи. С тях може да бъде постигнато абсолютно всичко и няма абсолютно никакъв лимит. Лего-роботите са направени за начинаещи, докато нашите Arduino-роботи са много по-подходящи за напреднали с тяхните повече възможности. Това са нашите McQueen роботи, контролирани с микробит платформата. Могат да изпълняват всякакви функции, като да се използва сензор за следение на разстоянието и да следи кога да спре и да се обърне. Може да се постави камера с изкуствен интелект, която засича зелен цвят и червен цвят. Също робота може да бъде програмиран да следи черна линия с сензорите за черно и бяло. Или да бъде напълно контролиран от друга микробит платка с отделно дистанционно. Ученичка от професионалната гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи, академик Благовест Сеендов, град Варна. И днес ще ви представя паралелката машини системи с ЦПУ. Казвам се Пламена. Машините с цифрово програмно управление са интелигентни помощници, които изпълняват сложни задачи ефективно и прецизно. Програмирането на машини с ЦПУ
улеснява ежедневието, както и подпомага креативността и иновациите в областта на промишленото програмиране. Също така повишава ефективността в производството. Нашата задача е да програмираме тези машини и общо да им кажем какво да правят и съм доволен от специалността, която съм избрал. Присъединете се към нас, заедно да направим промишлеността по-ефективна и устойчива. Аз съм програмист на изкуствен интелект. Разбира се, че когато роботите превземат света, аз ще съм единственият оцелял. Промишленото програмиране също така повишава... Компютърната графика е портал към нови светове, кои... Света. Този сложен инструмент изисква от нас обаче да... Аз съм ученик на